Тържествата в Узунджово започнаха от центъра на селото. Жените от читалище Пенко Пенков изиграха традиционното хоро, след което се запътиха към къщата на семейство Димчеви. Там самодейният колектив бе посрещнат от малкия Теодор, който е на една година и половина. Майка му Красимира, баба Теменушка и още много роднини и приятели. За да се спази традицията, бе извършен ритуала поливане. Както се плъзга се ето сапун тук от моите ръки, така да се плъзгат всичките деца, дето се родяват в това село Узунджово. Хайде, в тая ръка давам момичетата, в тая ръка върлям момчетата, да има много момчета и момичета в нашото село. И в цяла България да има живи и здрави да сме. Най-важното, много деца да се родяват, да са живи и здрави. Браво! Браво! На днешният празник малкият Теодор получи много подаръци. Дарове имаше подготвени и за гостите. А щастливата баба Теменушка също се включи в ритуалите и нареченията за здраве. Едно време мятките така са затъркали, поне затъркаляме бабите, за да са живи и здрави децата. Айде! Така да растат децата и да са живи здрави на този голям кукъл. Скаче, скаче, да може и той да скаче така. Ай, така, ай, така. Скаче, баба, скаче. Теодор е първовнуче на бабата Менушка и дядо Тянко, на когото всъщност е кръстено момченцето. На първо място здраве и после вече весело и щастливо детство. Бабин ден е един от големите народни празници, посветен на жените, които помагали на младите булки и невести при раждане. Обредността през този ден е починена главно на желанието да се засвидетелстват почет и уважение към възрастните жени, които са бабували на родилките. Този празник е езически, смята се, че идва от далечните праславянски времена, но се е запазил и по време на възраждането и бил изключително почитан. От 1951 година Бабин ден е обявен за Ден на родилната помощ.